Моя разказ. Историята на едно сечиво. Само на края на гората, захвърлено, останало само. Малцина го използвали, повечето използвали съвременна техника. Така си въобразявали, че качество давали. Валентинчо Слугинчо и няколко стари моми от село Кратунско се дразнили най-много. Нямало кой да изкопае една дупка и да погребат това желязо. Ден и нощ ги мъчила тази мисъл, но имало едно нещо по-страшно, което го убивало всеки ден. Не може ли нощите да спят? Те хвърляли толкова много пари за чуждото, модерното, а нищо не ставало. Повечето хора не разбирали от такава сложна чужда техника. Питали се тези няколко заблудени и още около тях доста, как може това желязо да има толкова много сила, здравина и неуморност? Как може хора да допират до него и да избягват чужда модерна техника? Откъде вадило това чувство, тази страст и топлина? Нямало спиране. Не могли да се примирят. Сечивото е самобитно българско и това дразнило. Решили накрая да измислят хитрина. Наклепали го с... Намерили си добри хора, го изчистили, лъснали. Стоплили душата на сечивото и то блеснало с по-голяма сила. Тогава решили, че трябва да се отърват директно от него. Не знае ли колко години живее едно желязо в пръста, но решили и започнали да копаят трап. Сечивото е било добродушно и не очаквало чак такава силна злоба, че да посегнат на живота му. Но освен, че била силна злобата, не идвала само от едно-две места. Разбрало сечивото, че гората е продадена и в нея влизат всякакви. Разбрало, че ще бъде закопано живо. Топлата му душа щяла да изстива в пръста. Опитало се да плаче, но се сетило, че може да ръждяса. Намерило сили в себе си и се откъснало старата дървена дръжка. Не му трябвало. Изместило се на юг и погледнало слънцето право в очите. Слънцето се усмихнало и го обляло със светлина и топлина. Сечивото все повече и повече лъщяло. Една сутрин го събудила пееща птица, каснала до него. То забелязало, че блести по друг начин. Желязото в него станало стомана. Слънцето се усмихвало от небето и се радвало на сечивото, което блестяло с цялата си сила. Но хората, които го обичали, били прогонени далече, много далече. Минал дървар и се спрял пред светещото от лъскавина сечиво. Занесъл го вкъщи и му направил нова дръжка. Всеки ден, излизайки в гората, вземал сечиво със себе си. Тогава свикнал с него. Толкова много свикнал, че вкъщи го поставил до леглото си. Първо в сънищата си, после в действителност дърварят забогатял. Забравил за сечивото и заминал в града. Подарил сечивото на един ковач. Ковачът се чудил какво прави с него. Дожаляло му да го притопява и го скрил сред доста други стари сечива. Дошли години на мор и суша. Беднотия, глад. Хората нямали пари за хляб. Гората била близко, но нямало с какво да секат. Вносната модерна техника се потрошила. Нямали пари да я поддържат. Намерили дървари и заедно с него отишли при ковача. Помолили го да им даде сечивото, ковачът се размислял и отсякал. Когато сечивото ми вършише работа, вие го захвърлихте. Сега няма да ви го дам, защото знам, че ще го убиете. Извадил сечивото, лъснал го и то пак заблестял. Излизал редовно в гората с него и така спасил семейството си от студа, който сковал всичко наоколо. Лошите хора зъзнили и си спомняли за времето, когато се подиграли с сечивото. Плачели неутешимо, но вече било късно. Сечивото принадлежало на добрите. Обичало тях.